По време на руско-турската война на българска земя умират хиляди военни и цивилни в името на едно свято дело – свободата на България. Сред тях има и немалко медици. Върху каменните блокове на докторския паметник в София са изсечени фамилиите и инициалите на 531 медици, загинали при изпълнение на хуманния си дълг. Като военни медици, за нас е особено чест да присъстваме на този ритуал, защото никога не трябва да забравяме откъде произлизат нашите корени. Още веднага след освобождението, всъщност българската армия се формира по модела на руската армия, както и на медицинската служба. Така че ние сме длъжни да отдадем почет на нашите колеги, загинали в руско-турската освободителна война, и да запазим паметта им в своите сърца, да предадем нашите чувства към последващите наши поколения, за да не се забравя този подвиг, който са направили. Паметникът напомня за саможертвата в името на човешкия живот и положените усилия той да бъде запазен, без значение какви са условията, в които се работи и каква опасност тегне над самите тях. Сред тези имена е и доктор Константин Везенков, героичният лекар на трета опълченска дружина. Това е един герой от Чипка, който се включва във войната, участва изключително активно и загива, отдавайки живота си за нашата свобода. Така че, драги зрители, ние трябва с поклон и с големо уважение да се отнасяме към всички тези, благодарение на които сега ние говорим български език. Свещеници от храма Свети Николай отслужиха панихида в памет на загиналите. Офицери и гвардейци от Националната гвардейска част отдадоха военни почести. Военно-медицинска академия също почете загиналите в руско-турската освободителна война свои предшественици. Венци и цветя бяха поднесени от президентската институция, Министерството на отбраната, на вътрешните работи, Военна академия Георги Стойков Раковски, посолството на Русия и признателни граждани.